Кафенцето. Какво ти е, бе, маме? Що си сте оклюмал? Ми, туекинко съм притеснен. Ама дай 2 лева и ще ти кажа. Я първо ми кажи, пак после ще ти дам 2 лева. Днес имах рисуване и нарисувах ето това. И какво е това, бе, мама? Ами, скьори? Не виждаш ли? А, е тук, майче, виждам ръката на един. Това е куче, бе, маме! Куче ли? Я, кажи колко ти писаха за това нещо. А къде са ми 2 лева? Първо ми кажи колко ти писаха, стига с тия 2 лева. Ми сега се замислим, 2 минус 2. Двойка по рисуване? Това не мога да го преживея. Виж да е по математика може, ама как по рисуване, бе, мамо? Какви са тия мацаници, бе? Марш вкъщи, ставай, заминавай. По стълбите и да не те виждам, наказан си. 2 по рисуване. Че ти си по-зле от баща си, бе? Какви си мацаници сега? Кво е това? Водорасли ли са? Бонжур, мадам Гина. Може ли едно кафенце френско с малко повече сметана и джинджифил? Ей са. Млади, млади дами. Тата. А Монтю, какъв шедьовър? Това са някакви мацаници на сина ми. Как мацаници? Това е творение на изкуството. А каква изящност! А какъв израст! Ах, погледни как цветът започва да говори! Ах, каква линия! Абе, Френски, ти добре ли си, бе? Как ще ти говорят цветове? Гина! Това трябва да се види от целия свят! Това май е имало доста тежко детство. И сега ще стане Милан. Пушки! Кво бе, е, стреснава, бе, тюфлек! Пушки! Спри! Гледай! Шедьовър! Гледай голямото изкуство! Каква е тази мацаница, бе? Не е мацаница, а то е шедьовър на пост-абстракционизма. На кое е абстракционизма ти? На изкуството, на голямото изкуство. Гледай! Какво да гледам, бе? Тото и прилича се едно с някакви птиченца са го нацвъкали. Не е птиченца, не е. Това е тази мазня, бе ти. Това е изкуство, това е голямото изкуство, Бошке. И така да го гледаш, и така да го гледаш, така да го гледаш, така да го гледаш. Все е голямото изкуство. И пак от кога ти е да разбираш от изкуство, бе? Айде сега, бил съм във Франс, посещение в Лувъра, Дувъра, Хавъра, Мавъра, Завъра. Една картина, тука гледай, една картина от такво с качество ще се продаде в Монмартр за 50 000 евро. Кво говориш ти, бе? Той наканото от фичтата ли, бе? Точно той, Бошке. Картината е гениална, вярвай. И кой гений го нацва като има? Митачето, бе. Малкия. Митачето. Слушай сега плана ми, слушай сега. Значи, продаваме картините му. Изкарваме лузи пари. Бе, какво ще купи тази цапаница с тези на цвъканото, бе? Като разберат, че той го има цял някакъв келеш от Перник. Е, те за това ни трябва някой, който се представи за художник. За художник, който гледа клас. За артист. Артист с главно А. А, сетих се един. Обаче е с главно Ж, ще ме прощаваш. Сети ли са, бе? Жорито, бе, Жорито на мама, геничето, бе! Кво е Жорито? Ми, Жоринцито ми! А, виждаш ли, ама, как ще убедим хората, че той го има цялото име? Спокойно. Остави това на мой приятел, професор Зизу. Ми, не е лошо, бе. Като се замислиш, не е лошо, той 50 000 евро. Гледай, бе, гледай, та облъчи се, ма, облъчи се, че настинеш, ма, оу! Зима тя си разголила, като после пачна поред сувиците. Жоре, страшна новина, майче! Остай ги малко, те с глоти и мама да ти каже новина по сега. Маме, коме, не ме карам за треньор на Локо Мездра, бе! Ох, по-хубаво е, чедо! Ето по-хубаво от това, здраве го кажи! Жорин, се чакай нещо да те питам първо, майче, после вече така ще ти я сервирам новината. Жорин, се ти как си бе, майче, така с изкуството и по-специално с живописцата?
маме, така много съм силен, направо клони към сила. Да, да. Даже като се сещам сега, от шести клас ми писаха шестица за рисунката. Ма, бошка, пражики, овтац. Помниш ли? Да, как бе. И да. Значи, бех нарисувал с пастети, температурни бои, фолмайстери, молмайстери, рамка, мрамка, значи още като е гледа... Още си я пазах, да. Миджет. Игорен ти, майче, а сега да те питам, как да. Си запознат така с световните ти класици, бе, майче? Така на първа писта не се сещам, ама бе, подскажи, че сега не мога да залепне релето. Да те питам така директно, то с Пикасото нещо говори ли ти? Давай, как да не говори Пикасото? Това левия халф на Атлетико, не стоп грешка. Левия халф на Реал Мадрид. Айде, не се обиждаме, бе. Тос Ван Гог, знаеш ли го? Значи, молим ти се, знаеш, че футболисти на Аякс не харесва. Да. Значи това холандски футбол за мен не е футбол. Да, да. Знам го, майче. А Ботичели, Ботичели... Не оставяме. Левото крило на Интер, обаче контузи и може би два сезона има да играе. Значи не е лош футболист. А, така. А знаеш ли кой е Леонардо? Е, кай, това е един бразилец от ПСЖ. Много е добър. Маме, постил прилича малко на мене. Гледам го, се, лево, бек. Да. Ма всички ти ги знаеш, маме. Как не ме знаеш? Всяко ми кажеш и Рубенс вече. Знаеш, и та признах. Ще кажа. Как да не го знае, маме? Обаче, сега път ти се излагаш малко. Не е Рубенс, а е Рубиньо. Да, да, да. Нека не се изложиш, не е много. Браво. Купите ма за тебе. Браво, майче. Да. Готов си за новината, значи. Да. Жорем. Така. Ще те правим, майче, международно прочуцветовен художник. Моим? Като Криско име? Да, като Кристо, майче, само че много по-богат и много по-известен. Да, маме, сега само ти от първа въпроса, така как ще стане тази далавера, че в момента не може нещо... Няма чедо, не се напрягай, да. Мама го е измислила. Да. Слагаме една баретка, да. Засукваш два мустака, след което някакъв такъв по-хубав, нали, артистичен псевдоним ти се плясва. Да. Чекай, ти хубаво плесваш псевдоним, мевдоним, ама аз не мога рисувам, бе. Спокойно, мавенце, ти няма пръста си да мърдаш. Той митачето ги прави тестца по тебе. Не, ето, гледай сега, гледай. Това рисунка е твоя, маме. Това е нацвъкан от пилци, бе. А, Жоренце, и аз така мислих в началото, ма да ти кажа, че до Ташо каза това о Францията. Много се търси. Това като топъл хляб, бе. 10 милиона евра мога да вземем за той. 10 милиона евра? Маме, че аз за 10 милиона евра? Ще купя поне 4 летни гуми, бе. А, не, бе, швепс. Барабар с джантите, бе. Естествено. Значи, голема си. Голема си. Как стоиш и как ти идват? Тот трябва ти штрака, бе. Да. Така, какво имаме за следващият брой? Маро, ти какво предлагаш за първа страница? Шокираща новина за Азис. Е, че те неговите са само такива. След като си оголеми члена, говори се, че щял да си оголеми и мозъка. Какво? Е такова. Аз ти казвам, че това ще бъде най-новата вълна в чалга средите. След като си оголемиха джуките, гърдите и всичко останало, са ще почнат да си оголемяват и мозъците. Да, да. И на концертите какво ще друсат? Мозъци ли? Шефе, това са пълни глупости, бе. Остави, мани това нещо. А ти някаква по-добра идея да имаш? Слушай сега. От сигурен източник знам, че Благой Георгиев ще си татуира тайната вечеря на гърба. И какво от това? Чалгачи, футболисти! Бла-бла! Друго ми трябва! Добре. Бойко Борисов открива нова детска градина. След което бие всички деца, нанесе сърди човече. И накрая всички учителки се влюбват в него. Севте, голям прас. Точно така, севте, голям прас. Гледай сега. Пак от сигурен източник знам, че Цветанов си бърше носа с плажни хавлини кърпи. Стига. До тук не дойде. Постоянно. Бойко Борисов, Цветанов, Азиз, Базиз, футболисти, чалгаджи, спортисти. Стига! Вижте какво! Забравяме политици, забравяме спортисти. Вестника отива на зле. На зле отива! Продажбите падат! Искам артисти. Истински артисти.
Значи новината за артист! Казах артисти, Маро, не чалгаджи. Трябват ми артисти, които творят чисто, чисто изкуство. Шефе, разбрахте. Чисто изкуство, т.е. това е изкуство, което е създадено в добри хигиенни условия, така ли? Идиот! Идиот такъв! Говоря за артисти, които творят без помощта на силикон, гримове и лъскави дрехи. Е, че то не има такива. Има! Има, Маро, и вие двамата ще ги намерите. Трябва ми новина. Трябва ми новина, за да смаем света, не го ли разбирате? Хайде, тръгвайте! Шефе, некъв аванс. Знаеш ли какъв аванс ще дам? Аз да не съм банка. Защото предния път аз вадих от джоба си. Да, права е. И от миналия месец не сме получили. Стига! Забранявам да се говори в тази редакция за пари. Тръгвайте! Шефе, някакъв аванс. Махни, покажи колко пари имаш за тебе, бе. Имам 6 лева. Да, 6 лева. Ало! Така. Жеко се обажда. 16-метровата яхта кога да я предплатя? Гуй, Сългуй! Толкова мастен си чупен! Майка ми не ми харесва рисунките, защото съм бил рисувал цапаници. Ма тя нищо разбира, бе! Нищо разбира! Изкуство! Здрасти, малък! Здрасти, древен! Значи чух отвънка, че изпадна от носталгия. Нема се плашиш, моето момче, нема се плашиш. Значи бати Жоро разбира от изкуство. Гуе се, гуе, какво съм ти донесъл тука? Донесъл съм ти четчици, донесъл съм ти фолмайстери, донесъл съм ти боички, гуе, тука пастети, мастети, триъгълници, многоъгълници, хартишки, гуе, всичко. Значи дал съм поне едно 5 лева. 5 лева, но пастели, бати Жоре, пастели си купил. И това също. Даже съм ти купил и пуканки ти носа, да си рупаш докато рисуваш. Ей, бате Жоре! Кажи? Мерсаж! Най-мо ли си? Страшен си! Обаче искам и шоколади, и дъвки, и картинки на голфове. Да. Малко по-ща се лигавиш, обаче, че ти купим, искам само да рисуваш. Нема се представяш. Бате Жоре, да. Темперни бои ще ми купиш ли? Да, бе, ще ти купим и температурни бои, бе. Само искам да рисуваш. Не се представяш. Бе, голем си, бате Жоре, голем си, ама... Да. Че са, що да го правим? Що да рисувам? Сега, голем си, малък, обяснявам ти едно към едно. С тебе правим, така да се каже, нещо като сделка, разбираш? Правим, дето си каза, обяснявам ти от така на изкуството на езика, правим бизнес. Значи аз ти купувам всички тези простоти, нали, бойчки, муйчки, мукави, велпапета и мукавин. Ти рисуваш и после ми продаваш на мен рисунките. Бизнес! Да, бизнес. Става! Да. Обаче, бате Жоре, за всяка картина искам по 2 лева. Много скъпо, бе! Скъпо, ама нямаш проблеми, имаш ги. Айде, почвай да рисуваш. Ети една двулевка в аванс. Напочнеш. Ти искам само да рисуваш. А по колко гордо може да цапоташ на един ден? 10-15 съм минимум. Идеал! Така като гледа, това какво е, бе? Не виждаш ли? Гле, гле! Той ясно се виждам тук къде комбайна се е качил върху голфа. Жестоко, значи това е... така, батки Жор разбират изкуство. Али ти почвай, аз ще да купя температурни бои. Темпери, бата Жоре, темпери! И ти е също, почвай, искам да си поставя. Така. Много хубаво става, значи от тук изглежда страхотно. Айде, идете, нагоре. Трудна ще излезе с работа. Трудна, ама няма нищо. Ще напъна аз да види Бойко, че мога да жонглирам по-добре от него. Коси ми стой, бе! Айде, кафето готово! Много съм добър, знаеш, ма вземат в шпилн до фолей. В цирк ди си лей, да? Ма какво ми, не ми казвай, знам, че ти го си. Кво си ми донесла, кво? Едно кафе горещо. И тук съм донесла сега, значи. 4 кебапа, 4 кюфтака и картошки, пържини, такива хубави. Друго, ще има ли друго?
си има начин. Надинички, ядки, микички, фъстъци. Има и една торта. Цяла за вас. Ти си гениална. А това така? Ми, това ми е програмата за днеска, Лариска, кажи. Значи сега... Днеска имате работен обяд с японския дипломат на Газаки на Довара. Това ще е труден обяд, да знаеш. После имаме следобедна закуска с китайския дипломат Дупинци. Не! Той ще ме кара да ям с клешки! Той се нарочно ме тероризира! Тяхната китайска капка и те с клешки терор, терор! Но заради майка България ще го направя. Не! Няма да го направя, отказвам се, болен съм за днеска, пиши ме болен. Но ви не сте болен. Аз съм депутат и мога да съм болен, когато се пожелая. Тази вечер съм болен, точка! Добре, имаме сега тук, дошла е специална покана за някаква изложба от някакъв си Бикасо, Бикасо. Не го знам кой. А, кой е български? Каним ви на изложба в бар, здрасти, здрасти! Да. На неподражаемия визуалист и наивист. Бекасо, Бекасо. Известен още като футболиста Жоро Бе... Жорито ме! На тази момчето ме! Произволо! Браус! Бар Драсти викаш? Да, в бар Драсти. Някакъв академик Зизо от Франция ще да бъде куратур. Глупости в офиса няма прикаш. Само глупости няма прикаш. Значи, вижте какво, Карфиол. Куратури се наричат художествените критици. Знам! Ясно ли съм бил карбуратор ясно на времето? Аз дори с този Зизо съм бил съученик, ма. Ко? Абсурд, той е французин. Какъв учен? Чого не французин? В Добруджа няма ли французи, ма? Деца бягали от Френската революция, за дължи от Добруджа. Кой смеш? Аз съм стоял на един чин с него, ма. Не ми се вярвате с работа. Не се вярвам, а това е имунц. Айде сега, бъде, зими, зими, подкрепи се. Още ми харесваш, бе. Подкрепи се, искам да отидеш да купиш един одеколон, моето момиче. Да, аз не ползвам одеколон. Ма аз ползвам. 200-300 грама на ден, идеално ми идва, да. Искам и ти да се направиш хубаво, да. Нали? Аз имам джин, ще се сложа джин. А, тъй, да пахнеш как? Карфиол, като шипат, все едно камфор си мажеш. Да, има ли да идем, бе? Сладорена. Да, платата да носи ли вече? Веднага, да. Аз да продължим с... Бе, няма ли някой от екипа да... Люска, я пробвам. Ясно, добре, да, айде, стига, да, разбра, да, стига. Това на монтажа ще го направите, нали? Айде. Гледай, бе, гледай, бе, то Мона Лиза заедно с Джокундата, заедно, бе. Гледай, това е нещо средно между Джокунди. Гледай, гледай, перфектна, перфектна, мане, мане, мане. Такова платно не съм виждал. Значи, како бошке? Ей, значи, Гино, ква кака съм ти, ма? Стократно съм по-млада от тебе. Моля ти се, научи се веднъж за винаги. Ей, таз картина направо ми пълни сърцето с радост. А, коя е тя, ма? Я да видим и как се казва той гениалното произведение. Нищо, Гино, на хубаво е. Плодовит защитник спъва друг играч в мразовита утрин. Страшно е просто. Значи гений е този Жорито. А, не. Не е вече Жорито, Гино, научи се молицата. Това е произведение на Жорж Бекасо. Някак си в кръвта му е, ма, на детето. Просто отвътре му идва. Ами, така е. Не е като мацаниците на моя. Кой, ма, на митачето ли, ма? Да. Ма това са поклуци неговите просто. Гледай, таз ма размазва. Русо момиче почиства задни накладки преди изгрев. Еми... Сълзата ми тръгва направо. И аз ще разплача всеки момент. А не, молеца, ти не дей, че вземи са в ръце, че работа на чака, разбираш ли? Тъй. Исках отдавна да споделя с тебе. Кажи. Че това, творбите на Жорито, защото са много гениални, на Жорж Бекасо, всъщност те не могат да се наблюдават на празен стомах. Що? Ми как що, ме? Що от нас зрителя ще му прилушей? Затова трябва да се консумира. Разбираш ли, ма? Трябва да сервираш. Да. Непрекъснато всичко. Кюфтета, краставици, майонеза. Точно. И да се пи. Нали, да има бира. За дамичките ще имаме мастичка с конячи. Дижестивчета ще даваш. Разбираш ли? Много добре измислено. Ох, всичко ще се подреди, Гино. Само едно ме е страх да ти кажа. Кво бе? Абе, много се притеснявам да не вземе оная ушатата да му мини път на Жорито, бе. Винаги като тръгне да прави кариера детето и тая го дърпа надолу. Еми, лоша работа, обаче... Айде, за успехите и кариерата на детето ми.
Гледа я, ле, гледа, бе, то Мона Луиза заедно с Джокундата, заедно, бе. Гледа, това е нещо средно между Джокунда. Гледа, гледа, перфектна, перфектна, мане, мане, мане. Такова платно не съм виждал. Сега, обаче, лекинко, трябва да ми се съблъчеш, защото автора е много важно да вижда отблизо и едно към едно платно. Значи, хубав, много хубав кубизъм ти се оформил тук. Обаче, се чуем колко да е горе-долу кубизма. Като гледам 400-500 кубика. Браво, нека, нека, нека да има. Сега искам да усетя линията ти. Гледай, гледай, каква линия, бе. Разчупи я малко тая линия. Хубаво, еми, така, така е. Се усети линията и искам резко да ти изпъкне натюрморта. Хубаво. Значи, сега първо трябва да ми поседнеш и после трябва и да ми полегнеш. Защото за един автор като мене е много важно първо да усети предния план и много е важно да почувства искрено и задния план. Гледай, какво става тук, бе? Ето е и моята муза. Здрасти, Иварче. Муза, ще ти дам аз една муза. Какво правите? Какво правим, бе, Марче? Творим, рисувам пейзаж. Пейзаж? А тая какво прави тука? Е, какво? Не, ти казах, значи рисувам пейзажи и този модел стои за пейзаж. Е, не верваш, да. Е, губе, Марче. Ето ти е рила, ето ти го пирин. Тук резко вече двете планини се слуиват. Минават резко в Дунавската падина, която пък от своя страна се воива в Съевата дупка и Уединика. Значи да бяха да млъкваш! Чекай, не съм свършил. Сега ще покажи ми хълмчетата отзад. Покажи го. Е, хълм аз до хълм. Аз казах ли ти да млъкнеш? А ти... Аз какво да направя, че релефа е такъв? Си обличай палтото и да изчезваш от тук моментално! Е, гледай сега! Марче, що ми изгони пейзажа, бе? Гледай сега! Ти направо ще ми съсипеш кариерата! Георги? Да? Пас, лош пейзаж ли съм? Я гледай тази равнина. Е, като те гледам, Марче, и като се замислим, и ти ставаш! Жорка, той ти ставаш! Нали? Я взем да направим тогава една картинка. Обаче, значи резко се чуем, всякът се замисля, не мога трезво преценим кой да позира първо. Аз и уйти. Па най-добре и двамата заедно. Обаче, чекай. Значи, преди изложба съм резко притеснен. Дали ми се кара куроватора? Куратора. И той е също. Значи, ако трябва да сравнявам, твой кубизъм не е много ярко изразен. Ако това е от банката, не искам да го виждам. Не, не, не е от банката. Това е много по-интересно. Пратка от секс-шоп. Секс-шоп? Секс-шоп, горящи топки. А пък пратката е... гел за проблемна ерекция. Грешка някаква е станала. Грешка. Грешка, но на твое име. Какво? Грешката е на твое име. Добре, дес. После ще отида до секс-шопа да им направя остра забележка. Ага. Нещо друго? Това е покана. Покана? Каним ви на изложба в бар Драсти на неподражаемия визуалист Пикасо. Известен още и като футболист, Жоро Бекама. Бекама художник. Е, не, света, наистина отия към края си. Пепо, какъв край? Това е началото, Пепо. Шефе, ти се побърка, бе. Не съм се побъркал. Кой се е побъркал? Аз вече виждам първа страница, той ми вика съм се побъркал. Веднага, Пепо, отивай в Перник, родния град на Бекама, родината. Люлката на изкуството. Шефе,
Перник според мен е Люка на рододобива. На рододобива, бла-бла. Абе, посети дома му. Усети атмосферата му. Влез в живота му, Пепо. Влез. И така, малко по малко, може би тогава ще усетим какъв е таланта му. Пепо, ако сега го лансираме, ние с единия крак сме в Лувъра. Виждам жълтък сред френските медии и вестници, Пепо. Ние сме на върха на Айфиловата кула. Аз отивам в бар Драсти, ти тръгвай към Перник. Благодаря, скъпи гости. Какво да ви кажа аз, професор Зизу, в заключение. Значи, тук сме се събрали заради големия Бекасо. Аплодисменти, моля. Моля. Благодаря. Последните оплата ще разкрият пред вас символизма на атрактивния метафоризъм. Излял се направо от недрата на една необикновена, но сюрреалистична житейска правда. Браво! Със силата на четката Бекасо ни кара да почувстваме огромната свежест на духа на малкия човек, неуморимо пресъздадена през камбовия период на твореца. В творбите от мездринския му период ясно се отличава възходът на алтернативния житейски опит. Докато картините от голфовия му период ни карат да се замислим за екзистенциализма и алегорията на житейския път на Бекасо. Ами това е като цяло наистина в заключение. Какво да ви кажа, ще бъда кратък, обещавам. Аплодисменти още един път за Бекасо. Насладете се на неговото изкуство. Заповядайте, купувайте спокойно. Все едно ще купувате Швабс. Да, мой сине, да! Карпиоле, аде бе, увехна ми камбата да те чакам. Ба ти видя ли ма, гекъв народ, който и не сме, боже, направо не мога да стигна до склада. Ей тей! Видели чуфлеците как се блъскат да са, да консумират на Жорито изкуството. Ще го консумират, не ми, отгоре и оттатък. Ма кажа, значи, кой разправиш ти има? Ма Жорито той гений има. Ма той бара Бетер Лувъра станало, ма! Вижи, то направо ще си изде брадата, ма! Ти къде отиваш ти, ма! Значи, рисувал, направо се надминало нашето. Много му се отдава четката на Жорито ми. Ма къде отиваш, молеца? Жорито ти ли? Жорито ни! Защото видиш как изпъква, как набъбва доброжанския ген излива в него. Да, аз съм Томанък, аз съм изявен представител на доброжанската школа. Къде фанех с четката? Що обори, що огради съм бойдисал? Аз картина на Жорито ли ма? Абе, моля ти се, бе, как ще ми сравняваш тая тъпотия с нивото на Жорито? Това е под нивото, правилно. Дядо ми, знаеш ма, дядо ми е бил в един курс с Владимир Димитров в академия. Така ли? Ма дядо ми беше текстил. Не се отвличаме. Аре, бе, стига се, изфърляй ти, бе. Той знаеш, доброжанския ген не е много сигурно. Моля! Моля ти се, за друго съм те извикала, бе. Искам тука, върти ми се една идея, да направим един търг за продажбата на картините на Жорито. Стоп, спирам ти болната идея. Спирам я. Откажи съм, ръца. Не знам кой балабурни, кой идиот в тази криза ще извади пари за картини. Абсурд! Какой, бе? Ти! Аз не съм идиот и баламурник, ма! Що да го... Нямам пари... Карфиол Петров в момента няма деньги, пари, кинти за картини няма. Абе, чакай, бе! Ти пак какво? Само на ушки моля ти са да го направим, бе! Да ги подмамим тюфлеците, като те видят, че ти почваш да купуваш изкуство и те ще тръгнат след тебе. Моля ти се, бе! Не знам, що ме навиваш, тъй! Ами за... Добре, защо да го правя аз той нещо? Ами правим го за Жорито ни, разбираш ли? А, сега стана Жорито ни! Ти и Жорито ти се оправи ти сами! Не! Айде! Как, бащата? Какъв баща си ти, бе? Една картина не иска да купи на детето си да помогне. Държавата чака на него, той на детето си не помага. Културата за това е срината на дупка, бе. Вежди Рашидов, шилей сълзи, като чуй за твоето поведение, бе. Бойко Борисов, ако беше тука, три картини... Стоп! Да, добре! Ще купя, ма! Ще купя! Кога си мисли ти, ма, че Бойко може купи повече картини от мен, ма?
Шко ми разбира няло главата от картини от изкуство, ма? Аз ще купя. Шо? И да знаеш, тази критическа ще побърка. Често като спи. Да, шо. Да му съм ли види, брат. Шо? За мен това е една от най-интересните му композиции, озаглавена Стълба към външната туалетна. Не пипай с мазни пръсти, бе, туфлек! Какво с тея билици? Значи аз съм го написал. Не пипай с мазни пръсти, бе, Лариси! Па те не разбират и пипат! Измъщиха ми картините. Ще дойде завърши един. Обаче, Бекъм, аз много се радвам, че си открил своя талант. Ми как нема се радваш, бе? Значи, гледай се, Лариси, как съм е озаглавил тая картина. На зале слънце, дуспата потъва в мрака. Значи, гледай как съм го измислил, къде е тая дуспа, къде е той мрак и къде потъва? Ти си гений, аз даже не виждам дуспата. Как е? А, не, завърти се бе, тюфлек, завърчи, ще събориш картината. Начи, дощи, наврат, тая чаша, ни кам къде. Гледай, бе, то не знае как да гледа, бе, то не е възпитано да гледа картина, да оценева, да... Да вижда, да. Значи, следващата картина, Лариси, съм е озаглавил. Мигове с маба Бошка на спирката на тролей 206. Ао, да, тя също много ми харесва. Да, тя е много силна, значи това ми се е запечатало от съзнанието, като бех на 3-4 годинки и стояхме с маба Бошка, стояхме и така исках да го излея някъде от някое платно. А по-нататък имам така много интересна така картина. Друга, която е озаглавен на голо тяло на съседка, разядена от старост и котето й. Страшно се вълнувам, Бекъм, като ги гледам. Да, защото то не само трябва да се измисли картината, то трябва да се озаглави. Да се узакони всичко. Узакони натурален акт, да и се вземе и така. Така, де, аз също искам да ти предложа. Ти що не вземеш и мен да му нарисуваш? И аз съм ти била съседка. А нямаш проблеми. Не е много скъпо. Така 3 лева. Ама цената е без значение, бе. Аз и без той нямам пари. Ами, като нема, то така като гледам ще трябва... Гледай как се е закучила. Ще трябва да покажеш и бедро. О, че аз имам две бедра, ще дам и две, че да ги да нарисуваш. Не е лошо като и тебе, така. А ще можеш ли... Ма нямаш проблемите, дрехите и без той много ми пречат. Ами така, като се замислим, няма две мнения. Няма. Ще те рисувам. Значи даже вече виждам заглавието на картината, която ще се казва Капината ми цъфна твърде рано. Тя моята от кога е прецъфтяла? Тая малко по-трудно излезе, така че вместо за два ще я продам за 2,20. Малък, ти какво преш тук, бе, моето момче? А? Ми, дай 2 лева, ми ще ти кажем. Ага. Ти картини ти ли ги рисуваш? Не ми язо е, кой друг? Опа! Я, знаеш ли какво? Я, вземи тая картинка така. Вземи картинката да те снимам. Една хубава снимчица да ти направи. Бате Пеп. А така, усмивка. Супер си, бе! И така, уважаеми гости, скъпи приятели, роднини, обявявам днешния търг за открит! Браво! Браво! А, художника къде е? Художника е до туалетната. Смисъл? Рисува. А, рисува. Тори, да. И така, първата картина е от Батановския период, която е озаглавена Хавайска нощ без джанти. Да. И така, започваме от господин Петров. 6! 6! 6! Първа стъпка, 6! 10! 10 хиляди лева за Жеко! Така ли? Сега е момента да тръгваме. Да, парламента. Браво бе, Жеко, браво бе! Браво на Жеко! 10 хиляди лева! 50 хиляди лева! 60 хиляди лева! 100 хиляди лева! 150 за Жеко! 150 за Жеко! 200 хиляди! 250 хиляди! 500 хиляди! 600 хиляди! 700 хиляди! 800 хиляди! 1 милион! Първи път! 1 милион! Втори път! 1 милион и 200 хиляди!
милиона и 100! Чудесно! Да. Шефе, как е изложбата, бе? Вече върви търг, на който кинтите се множат като вируси по време на грипна епидемия. 200. Последната картина 200. Гони... 11 милиона! Това е сензация, Пепо! Ами, това е прекрасно. Ще го кажа на художника, той е при мен. Как при теб? Еми е така, при мене. Даже в този момент май твори поредния си шедьовър. Пепо! Пепо, какви ги дрънкаш, бе? Бекама е някъде тук! А кой е казал, че художника на картините от изложбата е Бекама? Какво? Кой е тогава? Ами митачето! Сина на гинчето! Как така метачето, бе? Бекама го кара да рисува и за всяка картина му плаща по 2 кинта. Пепо! Пепо, това е истинска сензация, Пепо! Знаех си. Ей, малък! Голем си, бе! Ай на здраве! Голем си, бе! Голем си, бе! Рисуй! Момент! Да, господин Мусичеко, може би искате да предложите следващата цена 14 милиона и 300 хиляди, да? Не. Да? Искам да ви кажа, че току-що се разбрах с господин Бекама. О? Той ще подари картината на жълтък. Това е последната шега, която съм чувал в последните 2 века. И защо? Момент. Чекай, какви ги дръкаш, бе, тюфлек? Значи, моите е подарим тая картина, ама само срещу 15 милиона! И бутилка гроздова! Ами аз... Аз пък не мисля така! Кай, шо мислиш така? Нека да ви разясня ситуацията. Освен, че ще ми дадете картината, искам и 100 000 евро до довечер. А ако ти лупнем един, дали ще си изправи гребена до довечера? Слушай, бе, запъртък смахна. Ти мене няма да ме изнудваш, защото ще се случи смучка, така да знаеш. Чувай, бе, тюфък, ще се случи смучка, бе, тюфък. Не на мен, на вас ще се случи случка. Само да разкажа кой ви рисува картините и веднага ще довтася тук прокуратурата. Така че гениалният Бикасо Жорето ще завърши кариерата си с затворнически период, бля. Маме, какво ще правим сега, бе? Не знам, бе, откъде той перче ме научил кой рисува картините? Ей, това не мога си сера на късмета да си сера. Жеко ли беше тука или забъркам? Не се бъркаш, Марче, Жеко беше тука. И е разбрал, че картините не са мои. Сега иска пари, защото е, че щял да ме издаде на прокуратурата. О, Георги, знаех ти, че не мога да рисуваш. Кой се знаела, ма? Кой се знаела на баба се фарчилото се знаела? Значи, само искам ти кажам, че този Жеко е много долен и като нищо ще го направи. И после тия, Георги, де ти купуват картините, ще те съдат. За какво ти трябваше да лъжеш? За какво? Не ме критикувай детето, така да знаеш, Нио! Мъкни, ма, Ренесанс! Кой говори с тебе? Не мога да разправям с майка ти, Георги Моч! Изчезни, махниса! Махам Ние пък въобще сме чакали ти да се появиш, че да се оправяме. Чу! Маме, верно е, че ме съдят, бе! Глупости, бе, няма да позволя, бе, майче, що съдят. Що съдят, ако намерят нещо. Да. Ако не намерят, кой ще ми съдят? Лисицата ще ми съдят. Ма как не ме намерят, като той целият бар е пълен с картини? Ще ги откраднем, бе, майче. Ще ги откраднем, Жоре, и така нищо няма да намерят, Чедо. А пък на крадена картина цената е двойно се вдига, Чедо. А, видя ли как го измисли, мама? Маме, голема си, бе! Да, бе, на мама, художника, златен Жоре. Един път да оправим този проблем. Ще се оправим, майче. Ще те нарисувам едно към едно. Да, и влизаш в розов период, мама. Да, така, че ти изпъкне лисицата. Разбира се, бе. И всичко останало. Само да го оправим. Значи, виждаме вече картината. Лисица държи лисунгер. Цял куп детски буклуси, какво искаш още, моля те? Какво искаш? Два лева. Моля? Ми, толкова ви струват картините, 2 лева. Не така, кажи, бе! Пепо, дай му 2 лева. Два лева? Разбира се, бе. Защо не кажеш така, бе, моето очи?
бе, гледай, бе, гледай колко много ценни произведения, гледай, бе, е! Просто... Той е митачто се оказа голем художник. Да, бе, майче, бе, да, ама, ко ще ги правим всичките тези хартии сега, бе? Ко ще ги правим, ко ще ги правим и да ги върнем у бара? Е, ние сега ги откраднахме, бе, майче. А, верно, бе. Ми, кво е ги правим? Да вземем маме да ги запалим. А. И на тях да направим печени камби. Ей, пръщи с отакъл, бе, майче. Пръщи с отакъл, ма... Да ги запалим, да ги запалим, а като гледам колко са скъпи, маме, ей тия произведения. Така. Сега от този момент ние с тебе сме милионери. От този момент. Да, бе, де-факто да. Да, кое? Ми къса ми със сърцето просто като ги гледам. Е, гледай, го, тая го, творба, тая творба, като я гледам, е минимум 5 милиона евро. Еми, да. Ако обърна обратно, става 6 милиона евро. Значи с ето и може да си купя 4 накладки за голфа, плюс ароматизатор. Така е, бе, бе, и аз, бе, просто не мога да се разделя сега. Гледай го сега това. Гледай, това са милиони евра, бе. Това можех да си дам лисицата на химическо чистенество. А, маме, с тия две ти можеш да си купиш нова лисица. С кои, бе, майче? Как с кои, бе, ста? Разходка за Двартарското поле през късния септември. Оригинал? Страшно. И там, самотния дъждобран на тренера от обратната страна на луната. Да, е, а и тая ми е любила много. Е. Коя бе, то майка? Просто шедювър. Е. Гларус Порка Швепс в мъглата. А, бра, дай да си я оставим тая. А? Тя е поне едно 10 милиона евро. Мама, за каймичка ще е път бетка за каймичка. Не, Жоре, не можем, майче. Не можем, бечето, да си позволим. Беше на фана, че намерят, че фърлят в дранголника. Моля ти се. Да, кофти ли имаме? Много е кофти. Много, много е кофти, Жоренце. Не е за твоята изтънчена душа, майче. Еми, като е така изтънчена душата, ще палим. Ще палим. То, маме, изкуството у криза, ни палим тук изкуство за поне едно 140-150 милиона. Не мога да гледам, майче. Пали ти, че направаше ми се скъса сърцето и кръвно ще дига. Ще падам, значи смете, изпада му депресия. Това жива пара горим, бе, майче. Его, той Господ не иска да го запада. Той Господ против палянето не иска. Не става ни, мами. Не става, имам... За запалка ще пробваме и по този път не запали. Айде, бе, моето момче. Само една рисунчица, нищо повече. Не, бе, моето момче. Само 2-3 штриха, не повече. Ето, взехме ти тротинетка. Тротинетка? Да. Барабанче. Взехме ти барабанче. Да. Взехме ти плюшино магаренце. Телефон. Цял... Той е наш телефон. Цял куп. Цял куп. Детски буклуси, какво искаш още, моля те? Какво искаш? Два лева. Моля? Ми, толкова ви струват картините, два лева. Ми така кажи, бе. Пепо, дай му 2 лева. 2 лева? Разбира се, бе. Защо не кажеш така, бе, моето очи? Чакай малко. 2 лева. Глед. Шефе. Шефе. Аз нямам 2 лева. Как нямаш, бе? Как нямаш? Нали как нямам? Нямам! Нали ти казах да не ядеш аванс? Похарчих си всичките пари за детски играчки. Пак до мен отпряхте. Изчакай. Чакай, момче, и сега. 2 лева, 2 лева. Ето, ясно. Що ми трябваше тази яхта да е? Това е яхта? А, нищо не... А! Гениално! Шкафовете! Шкафовете, чакайте, чакайте. Чакайте, види. Е, тука, тука, тука бях. Отдолу, не. Отдолу, отдолу, виж. Под документите. Като намерите, ми се обадете. Ма, дано да не ме остави вдъхновението. Шефе, какво правим, бе? Веди го изпускай! Чакай! Малък! Чакай! Ще ти дам фотоапарат! Ще станеш фотограф! Много престижна професия!